Знаете, че за последните години Добрич се превърна в центъра на волейбол, като малко пред седмица ние се поздравихме с шампионски титул на България. Огромен успех. Така че от вас може единствено само да се видим най-доброто, което е в момента на ниво обучение спорт и то в Добрич. Искам да дам успех на всички отбори, нека най-добрият да победи. Трябва да знаете, че трябва да можете да падате, трябва да можете и да печете. Така че се ходи като няма, всички ще сте на финал. Представете се възможно най-добре, защото на следващата фаза ще представите България. Пожелавам успех и официално отбори, ученически финали по волейбол, град Добрич 2017. За поредата в град Добрич ще отидем на такова събитие. Аз се надявам, че ще го запомните, ако не като нещо друго, поне точно и поне, а най-вече като начало на една ваша успешна кариера. Не виждам защо да не излезе някакви нов Казински, Светан Соколов или Павло Николов, или който да било от нашите известни волейболисти. Пожелавам ви преди всичко спортсменска игра, защото честна играта трябва да носи и удоволствие, а това става с спазване на правилата. Още веднъж пожелавам успех на всеки от вас, нека най-добрия да победи. Удоволствие за мен да съм отново тук в Добрич. Винаги гостоприемни, перфектна организация, прекрасни условия за игра. Отборите са 10 и по този начин масово популяризираме спорта от цялата страна. Това са първенците от зоналните състезания и тук вече мерят сили на финала. Тъй като това са големи момчета, това са 11-12 клас, срещате ли някаква трудност при организирането на състезания с тях? Това е времето, когато те трябва да кандидатстват, да определят своя житейски път. Има ли го този проблем? Проблеми няма. Именно затова провеждаме първо финалите за 11-12 клас, тъй като на 15 май официално всички 12-класници се изпращат. Затова първо тях провеждаме и вече поемат своя път. С една дума, участват тук с удоволствие. Определено да. Какво? Знае ли се кои ще бъдат първенците в това състезание? Добрич също участва с отбора на средно училище Свети Свети Кирил и Методи. Имате ли някаква нагласа за това кой ще спечели първото място? Определено ми е трудно все още да кажа, тъй като не сме видяли отборите, но Добрич има школа от най-ранна възраст, така наречената основа е поставена тук. Традиционно много силни отбори има Добрич. Кърджали имат силна школа, Дупница, София. Мисля, че срещите ще бъдат много оспорвани. Състезанията продължават всеки ден, започват от 9:30, след обяд от 3:30, има по 4 мача в залите. Финалите ще бъдат тук в Добрич. В неделя към 1 часа очакваме финала да приключи, ще има официално награждаване. Много хубави купи, медали и грамоти ще има за всички отбори. От първо до трето място ще получат медали и грамоти и плакети, а другите отбори също ще получат грамоти и плакети. Така че залата е голяма, гостоприемна, надявам се наистина да се напълни, както с отбора на Добрич мъже.